Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате коментарът. В края на миналата седмица група ученици от средно училище Панайот Болов, заедно с шуменски омбудсман Иван Капралов, посетиха по предложение и по покана на народния представител от партия ГЕРБ Димитър Александров в българския парламент. Какви срещи проведаха там? Как потече това посещение? Това е една от темите, които ще коментира за вас тази вечер. Общественият посредник на Шумен Иван Капралов. Добър вечер, господин Капралов. Добре дошли. Добър вечер и благодаря за поканата. Както и за възможността да поговорим за децата и парламента, защото това е от типа неща, които могат да бъдат възприети като протоколни, като част от нещо, което е встрани от основната дейност, но спрямо от децата са от особено значение. И аз съм много благодарен, че имам възможността покрай инициативата на директора на училището Ема Радушева, по поканата на господин Александров, да заведем за втори път в български парламент деца, които са на 15 години, които на тази ранна възраст изучават специализирана паралелка защита на информацията и национална сигурност. Това е една паралелка, която тръгва от Шумен и последствие този профил беше взаимстван в няколко други училища в страната, но те съвсем не са много. В тази връзка е интересен и самата специалност и самия предмет, който изучават децата. Интересен беше и народните представители при среща с тях. Трудно пътуване за децата да стигнат до един ден, да откликнат на тая покана на народните представители, но трябва да кажа, че след като приключи посещението и след като едно от децата каза, беше много хубаво, така оставаш удовлетворен от тази среща. Още навън, пред сградата на парламента, имахме възможността да видим и другите народни представители от Шумен, които дойдоха да се здрависат с децата, да подменят няколко думи. Но наистина това, което надмина всичките ни очаквания, освен че посетихме едно нормално заседание на парламента, гледахме парламентарен дебат, децата успяха да видят как се разполагат физически в сградата парламента, различните органи, основни институции на различните власти, на изпълнителната власт, къде сеят, когато идват за парламентарен контрол, да видят как е формирано самото народно събрание, комисиите, председателството, където води заседанието, къде сяда президентът, когато дойде в сградата на народно събрание. В смисъл, това са част от нещата, които децата учиха. Но това, което наистина не очаквахме, и мисля, че е добър знак изобщо за всички в Шумен, и затова искам да го разказвам и като ми дадете възможност веднага го подчертаваме, че в един момент в рутинната обиколка на сградата на парламента с разказа за историята на тази сграда, служителката каза, очакват ви в зала, една от основните зали в парламента. Комисиите рядко заседават, но имат зали за комисиите, са малко, в тази връзка важна зала, на втория етаж, и когато вратата се отвори, бях наистина много впечатлен, защото видях целият корпус от шуменския многомандатен избирателен район, всички народни представители. 6. Заедно. Мисля, че господин Хамид го нямаше изобщо на заседанието, иначе сигурно би бил там, но заместник-председател на Народното събрание, доктор Нигяр Джафер, доктор Румен Генов и Митко Александров от партия ГЕРБ, Иван Иванов от БСП, Емил Димитров от Обединени патриоти. Мисля, че това беше наистина изненадващо. Беше малко така непринудено, защото не е протоколно, не сме го изгладили, не сме говорили предварително какво ще се случи, но децата имаха възможност да седнат както едно заседание на комисия и със своите народни представители да обсъдят. Те питаха децата колко време прекарвате в тая зала. Общо взето винаги прави впечатление на учениците слабата дисциплина в залата. В смисъл, че хората не се изслушват, това прави впечатление на децата. Но народни представители обясниха какъв е законодателният процес и че вътре в залата в много от случаите вече са взети решенията, които са обсъдени на комисии и така. Беше интересна среща и много показателна. За мен, аз отдавна съм в местния политически живот. Не веднъж съм предлагал в годините, когато съм занимавал с политика, за така опит да съберем всички народни представители, да си направят собствена програма, нали, собствени каузи, които могат да не ги разделят по партийна причина, да ги събират като шуменци. И сега за първи път виждам, че има реална възможност. Тези хора седнаха заедно, за да посрещнат учениците от средно училище Панайот Болов. Какви въпроси коментираха? Освен чисто процедурните, които са любопитни, как е организирана работата на парламента, как заседават комисиите, както сам казахте, как е организиран самия законодателен процес. Коментираха ли нещо, свързано с Шумен? Ами, за Шумен един от учителите постави интересен, любопитен въпрос, който народните представители го отнесоха по-скоро към
Към местната власт. Той постави въпроса защо министър-председател на България, като Стоян Данев, няма една улица, например, Шумен Кръстена. Това беше част от дискусията. Но иначе, чисто технологично, на народните представители беше любопитно, че тези деца учат такава специалност. А мисля, че господин Димитров нарече тази паралелка, депутатската паралелка, от гледна точка това, че четат Конституцията, идват в парламента, нали, като вид колеги. По-късно, след тази среща с шуменските народни представители, децата бяха поздравени от председателя на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред, господин Цветан Цветанов. Той пък чисто ресорно, като председател на комисията и като чу паралелката и какво учат децата, направо изрази съжаление, че не са могли да влязат по време на заседание на комисията, да говорят, както той се изрази, колегиално по въпроси за националната сигурност, за младежките, въпроси свързани с наркотичните вещества. Но там пък се породи нещо интересно, защото господин Цветанов каза, то пък да взема аз да ви дойда на гост. В смисъл, като дойда в Шумен, и аз мисля, че из госпожа Радушева така има някакво очакване. А то иска по време на самото обучение, на самия учебен процес да представя. Да, искат. Любопитна е самата паралелка. Пак казвам, тя не е много такъв профил, не е много утвърден на много места в страната. И на депутатите това ме е интересно. Аз като човек, който се опитвам да преподавам право на 9-ти клас, знам колко това е важно и колко е трудно, нали, да се случи. Но пък и нещо друго, ако разширим повече темата, в началото на предишния мандат положих усилия за нещо, което го бях кръстил програма по гражданско възпитание. Посетих всички 11-ти класове тогава в училището и виждам колко е важно на децата да започнем да обясняваме за правата, да четат Конституцията. Моите ученици, втория срок, със сигурност са прочели Конституцията. Те знаят какво пише в Конституцията. Доколко са научили, са различна степен, нали, но знаят кой е орган, с какво се занимава. Това прави впечатление на депутатите, защото те имат едни млади хора, с които могат да говорят с факти. Например, въпросът с образователния ценз винаги ми е бил любопитен. Вие спомните, вие даже повече от мен, в началото на 90-те, когато се приемаше последната българска конституция, дебатите за нейния либерален дух, доколко да е либерален, поставят винаги въпроса, както и предишните конституции, какви трябва да бъдат тези хора, които ни управляват. И въпросът за образователния ценз или за имуществения ценз. И тогава в 90-те ние го смятахме за кощунствено да изискваме някакъв образователен ценз, защото смятахме, че някой народен, природно интелигентен човек би могъл да представлява добре своите съграждани в парламента. Сегашното поколение обаче му е трудно да разбере този либерален окун. Ако сега попитат 15 годишните как си представят народния представител, те задължително искат той да бъде образован човек. Поискаха ли народните представители при тази среща мнението на децата, как оценяват тяхната работа и какво им препоръчват? Или децата бяха притеснени да говорят? Те децата, че бяха притеснени, си бяха притеснени, но депутатите, понеже аз едно от децата ми каза нещо, докато обяснявах ситуацията в залата. И то беше любопитно, и аз го казах на депутата, и оттам беше нещо, не се тръгна като зададен тон за срещата. И вижте какво, откъде тръгва. Смисъл, един ученик ми казва кой какво, къде стои, кой какво се занимава, и питат за депутатите от Шумен, когато ги гледаме от балкона. Къде са? Да, къде са. И аз му ги показвам в залата как са подредени по политически фракции, но впечатление силно ми направи, когато казаха, виждате на председателската маса доктор Джафер е от Шумен депутат. И тогава ученика каза, сериозно, ние си мислехме, че шуменските депутати ги държат някъде по-настрани. Сега забележа каква оценка. И аз, когато видях всички депутати, в началото среща казах, споделих това усещане на учениците. И тогава ми направи впечатление, че всички, един по един, но никой не отказа, напротив, всички решиха, че е много важно да си кажат нещата и подчертаха пред шуменските деца, че нямаме основание за такъв тип ниско самочувствие. Доктор Джафер каза, да, аз съм заместник председател на събранието, но имаме председател на комисията, учуменските депутати, да. Господин Димитров, имаме много активно действащи. Господин Хамит е заместник председател. Точно така, имаме заместник председател. И всъщност и четиримата, и петимата народни представители много силно се опитаха да обяснят на децата, че нямат основание да имат ниско самочувствие и че техните народни представители полагат всички усилия да работят за Шумен. Това беше някакси като червената нишка. Дори при второ задаване на въпроси
Това беше нещо, което народните представители държаха да излъчат като послание към учениците. Определено учениците се тръгнаха с доста по-голямо самочувствие от парламента. Похвална инициатива и на господин Александров, и на госпожа Радушева. Даже господин Иванов от БСП каза, водете още. Нали? Очевидно това направи някакво впечатление. Ама тук да подчертаем хубавите униформи, които децата като седнаха на балкона. Да, и от новините на телевизията, и от другите медии. Да, те бяха наистина впечатляващи. И с облекло и с поведение децата, които бяха там. Ами добре, наистина тази инициатива заслужава похвала, поздравление, уважение и препоръка тази практика да продължи. Това е полезно и за депутатите, но най-вече за младото поколение, за учениците. Това е опит. Аз покрай това нещо за първи път, някъде на 42 години, ми се наложи да вляза в парламента. А те го правят на 15 години и ние, надявам се, ще имаме възможност да им предоставим. Безспорно, това е част от работата по формиране на адекватна политическа култура, едно гражданско съзнание, още повече професията, която предполага, че ще прилагат на база това, което учат в момента, го изисква. Добре, господин Капралов, да продължим нататък нашия разговор. Последния път бяхте на 6 юни тук в това студио. Какво се случи в този един месец в институцията? Нещо важно се случва. Може би се случва на ниво по-високо обществено-политическо, но искам да го подчертая. Този силен акцент, който излъчиха управляващи от центъра, от страна на министър-председателя, това подсилено говорене за администрацията и услугите, които тя предлага, и желанието на министър-председателя да се съкратят определен брой процедури, да не се изискват определен брой документи, да се направят електронните регистри. За мен, като от гледна точка на омбудсмана, е малък празник. Нали? В крайна сметка, да имам такъв силен партньор в тази връзка. И аз първо казвам това като адмирация, и второ обаче ще си позволя да си поема ангажимента, и ако поради някаква причина, защото хората управляват, имат ангажименти, започне да стихва този разговор и започнем да забравяме за нещата, как ще съкратим опашките, се нагърбвам да продължа да говоря, възползвайки се от тази вълна. И тук искам да кажа няколко неща. Предния път с вас разговаряхме за такъв тип попадаш между различни администрации, централна и общинска. Говорихме за конкретна една процедура по облегчаване на хората с увреждания от страна на закона да плащат данък. От друга страна, когато администрираш този процес и отиваш при една наредба в Министерството на транспорта, ти се изисква един документ, който удостоверява, че лицето е платило този данък. Той пък като се върне в общината, задължително трябва да мине по реда за заплащане на такса, която е определена от Общинския съвет. Тези неща трябва да се изгледат. Това ще бъде едно от нещата, които аз ще покажа на общинските съветници, за да могат те да се включат в целия този национален, към този момент, на мисля, устрем, да оправим административното обслужване, защото, както каза министър-председател, това ни коства часове, които в крайна сметка са загуба за икономиката. В тази връзка ми се иска отново да повдигна въпрос с обслужването и в шуменския КАТ. Не можем да слушаме само примера Софийския КАТ. Тук ще припомня през годините. Периода, в който областният управител беше господин Венци Венков, тогава при една от срещите с него поставих въпроса за едни почивки, така е организирано работното време в КАТ, което според мен е организирано така още преди 89-та година, с едни нелогични 15-минутни почивки в час 10 и някъде в следобедни часове, когато всички гишета изведнъж затварят, независимо дали има опашки или не. Обаче всички в един и същи момент гишетата се спускат. Това е много дразнещо. Спомням си, че тогава, като поставихме въпроса от областна дирекция на МВР, тогава директор беше господин Валентин Александров, още другия ден реагираха бързо и имам писмо, което тогава ме убедиха, че ще се направи всичко, но да се направи непрекъснато работно време в рамките на работния ден на гишетата в КАТ. Сега чувам, че тази практика е отменена. В смисъл, този разговор, мисля, че отново трябва да го проведем. Трябва да кажа, че преди около година имах оплаквания за забавеното обслужване на автомобилите в КАТ и тогава поисках среща, тогава пък областният управител беше госпожа Донка Иванова, поисках среща с директора на областната дирекция МВР, господин Расим, и с шефа на КАТ.
И беше ползотворна среща, от нея не възникна някаква промяна в практиката, но бяха ми представени обективните пречки на хората в КАТ да създадат друга организация. Вече не говоря за почивките, а изобщо за цялостното обслужване, проблеми с софтуера и така. Тогава имаше една идея на тогавашния министър Бачварова да прехвърли тази дейност на някоя частна фирма да извършва цялото това, да аутсорсне тази дейност. И господин Расим общо взето залагаше надежда в тази посока. Сега чувам, че не чувам, а виждам, че тази история май е отменена. Не се върви в тази посока. И това ни връща в първата точка и да седнем пак, ако трябва, ако има проблем с софтуера и той е централен, сега на фона на това политическо говорене, на този ангажимент на министър-председателя, можем да си кажем какви са нещата, които ни забавят. И в тази връзка имах едно така контролно прозвъняване по телефона с областния управител господин Желев. Общо да се разбрахме да мине и днешния пети, защото е ден свързан с Министерството на вътрешните работи. И мисля, че този разговор ще трябва да си го проведем, така че да поговорим и за възможността дали можем да подобрим обслужването и в шуменския КАТ. Мисля, че това е акцента на този последен месец, като важни неща, които могат и да поемат топката, омбудсманите, и да съдействаме, защото на нас това не е работа. Ние виждаме тези административни проблеми в обслужването и е редно да сега да помогнем на администрацията, която е решила да ги поправя. А въпроси, които бяха започнати отпреди, успяхте ли да приключите срещите с институциите, да решите проблемите на хората, защото има и много текущи въпроси. Има много, 2-3, които през този месец много ни забавяха. Много, много индивидуални, но много неприятни. Индивидуални, като кажа, от тях не произлиза административна практика, но неща, които тежат. 25 годишен младеж, на който никой не му е издавал на лична карта. И сега продължавам да разговарям с администрациите и в Шумен, и в Стара Загора, където е роден, да търсим варианта как да спазим изискванията на закона и да стигнем до издаването на лична карта. Защото не може да продължава този човек да стои извън оборота. Нашкото горе, ако е болен, как ще стигне до лекари и така. Това е въпросът. Въпросът с една учителка, която не достига един ден осигурителен стаж като учител, за да бъде пенсионирана. Така че това са индивидуални въпроси, които дори не е много редно да ги развивам по телевизията, но прави впечатление, например, че очевидно изтича в тези дни изтекал срока за кандидатстване за хора с увреждане, асистенти на хора с увреждане. Това, тези програми, които администрират общините, защото в последните два дни имам две жалби. Едната от Хитрино, другата от Шумен срещу действията на комисията. Това пък винаги се случва. И това само ясно показва, че ако ще се правят политики в тази област, е необходимо колкото се може повече да се разширят тези програми, защото населението е все по-възрастно, младите ги няма и много възрастни хора имат нужда от подкрепа, стоят сами и не могат да посрещнат така старините си, имат нужда от тези асистенти. Очевидно пък от друга страна държавата и всички донорски програми не са толкова достатъчни да осигурят достатъчно брой. А има търсене както за хора, които искат да работят като асистенти, така и за хора, които искат тяхните услуги. Това в момента също някаква актуалност. Две теми в момента вълнуват шуменци и те няма да затихнат лесно. Едната е съдбата на колегите, които работят в сайта Топ новини. И национални медии коментираха тази ситуация, и нашата телевизия, и в новините, и в предаването на Светла Крумова също беше коментиран проблема. Търсили ли са ви? Дори без да ви търсят, нямате ли така възможността и вие по някакъв начин да помогнете, защото там ситуацията наистина е уникална. Очевидно законовата уредба не дава решаване на такъв тип проблеми, а това са човешки съдби. Значи те, колегите, разбира се, тези два дни ме търсиха на няколко пъти в различни стъпки на това, в опитите да си защитят правата. Аз в този момент в някакъв конкретни детайли, чисто юридически, не смея да твърдя, защото нямам нищо, чувам от тях някои неща. Те са главно въпросителни, къде ни е счетоводството, кога мога да си подам молба, евентуално за напускане. Проблема е, че не знаят кой ме работодатели, няма да, какво да предприемат, нито да напуснат, нито да не напуснат. Значи, ако говорим, ако трябва сериозно да се говори въпроса, тук наистина се трябва някаква юридическа оценка. Да се седне с документи, не може да не се знае кой е работодател. Готов за подкрепа, така.
аз мисля, че, че им я давам, дори с тези съвети, доколкото мога и с тези напътствия, които, които им давам. Но, но най-важното е, каквото и да се случи, със сигурност хората искат да си получат и възнагражденията, и ако са дължат някакви обезщетения. Но за мен най-важното и това, което не би трябвало да се, да се пропуска, е тези хора не могат да останат вързани. От гледна точка на трудов стаж и, и права. Искам да кажа, книжките им трябва да бъдат приключени, за да могат те да продължат нормално. Да продължат с други права, които им се следват от излизането от една ситуация с един работодател, в който очевидно отношенията не са се развили добре. Това ме притеснява. В смисъл, стигнахме ли до момента, в който те ще получат все пак трудовите книжки, за да могат да търсят или услугите на бюрото по труда, или да продължат нормално да, да работят, ако и да са загубили ни пари от тази неудача. Това е нещо, което, но ме нямаше и последните дни, което очевидно ще, ще бъде на моето внимание. И още един проблем има тук. Вие сте човека, който за първи път заяви, че Шумен е един от най-медийните градове в страната, но една по една медиите в Шумен гаснат като че ли вече това не е така категорично. Това също е много обезпокоително. Виж, това затвори за период от време работата на един сайт, на една, това е интересен на една медия. Възстановяването вече е много трудно, ако изобщо е възможно. А ние говорихме, и не само аз и други журналисти, ние говорихме в края на 90-те с основание за това, че Шумен е медиен град. И това, не знам гражданите доколко си давали сметка, но това до голяма степен на влияние на цялата публична среда и на прозрачността и изобщо на управлението. Значи през 95-та, 6-та, често давам този пример, в община Благоевград гражданите не можеха да знаят колко е бюджета на общината, на общинския съвет. Разбирате ли? И, и вместо това умело го скриваше това. Точно защото нямаше медии. В Шумен това е невъзможно. При положение, че през 90-те години имаше три телевизии, не знам колко радиостанции, вестници, един-два, след което дойде времето на сайтовете. И сега като ми зададе този въпрос, наистина би трябвало да ни прави впечатление как тази добра медийна среда изведнъж се свива и да потърсим причините. Те причините са много и са обективни, но като цяло има и спадащо желание да се занимаваме с медии. Сега, между другото, Бог да го прости господин Йонков, ама видяхте отношението на централните медии към това, думите, с които го изпратиха, а пък и дори самото отношение, когато приживе се откриваха медии, Топ телевизия, после става сайта Топ новини. Отношението към хора, които искат да занимават с медии, дори на ниво работодатели, май е видно, че все по-малко хора искат да го правят. Очевидно има проблем. Проблем ще бъде анализиран и трябва да бъде решаван, защото липсата на медии, това е убийство за едно гражданско общество, за една демокрация. Понеже виждам, че гледате часовника да не свърши времето, искам да подчертая и още нещо. Като говорим така за по-глобалните теми в града, това с медиите не се можем да отделим да говорим, но все пак се случи нещо важно. Макар и тогава да бях в парламента, следях много сериозно и даже го поставих на въпросите на депутатите, като ме питахте някакви въпроси, оставих въпроса за водата. Нали? Да, това беше другата тема. Това е наистина Китай. Това казах два проблема. Това наистина е китайска капка и аз тогава казах, спомня се на доктор Генов, докато говорим, в момента тече сесия в Общинския съвет, има поканен заместник министър, нали? Това е важна тема. Коментирахме и с депутатите. Сега аз да кажа някакви думи от гледна точка на институцията и оценка на ситуацията. Колкото и да е разпален дебат, е бил, разбирам и чета и така нататък, ако теглим чертата, в крайна сметка, според мен се случва нещо добро. Въпреки, че това не влияе на водата. Тя няма да стане по-добра от случващото се сега в Общинския съвет. Но доброто е, че тази енергия, която избликна 2013 година във връзка с тогава протестите, с това, което гражданското общество изискваше от властите, това, което после всички заедно научихме като състояние на язовир Тича. Още тогава бяхме казали, че просто не трябва да забравяме това. Не трябва да позволим на управляващите, които те смениха през това време, изведнъж да отговорят на гражданските протести, да кажат да, това е приоритет и после да го забравим, защото нямаме достатъчно пари. В тази връзка виждаме, че това упражнение на граждан
гражданска инициатива Натис, тези 4 хип-хопса, които бяха събрани по призва на съветника Драев, си върви. Това е въпрос, който е важен. Шуменци изискват той да бъде на вниманието. Тук, нали, и Драев, който е влязъл с ясна такава задявка към граждан, заявка за ВИК сектора, това е доброто. Доброто е, че местната власт в случая дори не можа, не взимайки решение, поддържа това искане на гражданите. Сега другия въпрос е чисто рационално, нали, какво следва от това, какво правят ВИК асоциациите, какъв е плана, после технологично, какво е КЕВР. Важно е тук посланието, което се излъчва от страна на местната власт и усещането, че трябва да се подкрепи тази гражданска инициатива. На мен това, от моята институционална гледна точка, ми се струва, че това са положителни сигнали. Пак казвам, те не оправят водата, чистотата. Няма да пием от утре чиста вода, нито по-ефтина, следствие на тези ходове, но нека да не ги обличаме с оценки, в смисъл от сорта, те са нерационални, те са популистки. В крайна сметка този сигнал трябва да се дава очевидно през време. Но ВИК сектора изисква държавна намеса и държавна реформа, продължавам да го казвам. Може би тази заместник министърка не е била достатъчно ясна, а може би държавата има постоянно променяща се стратегия за реформа на водния сектор. Някой трябва да ни обясни. Аз не съм много наясно какво ще следва след това, което ни накараха да правим с ВИК асоциациите. Оттам нататък какво ще следва? Те очевидно изпълняват някакви европейски директиви, но може би на местно ниво не се получава това, което трябва да се получи, замисъл, като че ли не постига своята цел. Вие казвате, очевидно някакви европейски директиви, ние сме интригенти хора, да ни кажат, правим едно, правим две, след това ще дойдат ни пари. Искам да коментираме тази тема и от гледна точка институцията омбудсман, търси ли са ви с какво може да бъдете полезен в решаване на този проблем, тъй като това е проблем на всички граждани. Тук всички сме от едната страна на барикадата, така да се каже, и трябва да се намери златното сечение, онова, което е рационално и постижимо от страна на ВИК и, разбира се, максимално да бъде защитен обществения интерес. Обществен интерес на първо място, то самото ВИК е създадено в защита на обществения интерес, нали като замислям, но за мен, пак казвам, ние сме всичките от едната страна и в момента нашата работа, включително и тази на институцията, е да не позволим да се забравим, защото това е от тези големи въпроси. Много въпроси в управлението мога да изборя в годините. Като има такъв голям, не можеш да се реши въпрос, в един момент всички си затваряме очите и казваме така е. Нали, превеждаме глава и така. Въпросът е, че в случая някакси не е хубаво да се преведе глава. И знам, че няма да стане бързо, но тази енергия и такъв тип акт и прояви ще има. Дали са ме търсили? Да, те са регулярни. Въпросът, то вече е въпрос на обществено мнение, на сложено обществено мнение. Разговора защо плащам питие за питейна вода, а пък получавам за поливни. Защо ми е такава цената? Вижте колко е качеството на водата. Нали? Това е... Да. Това са си... Говорим си вече постоянно. Според мен отлагането на решението беше единствено възможното решение в тази ситуация, която наблюдавах по време на дискусията. И тия 20 дена, които им бяха дадени, защото следващото заседание на 20 юли, те трябва вече да вземат категорично решение. Дали подкрепят, дали не подкрепят е друга тема, но те трябва да дадат мандат на кмета като представител на общината във ВИК асоциацията, да има позиция и от тая позиция много зависи и общото решение на общото събрание. И тия 20 дена се надявам да бъдат използвани максимално ползотворно, защото решение трябва да се вземе и това решение трябва да отговори на очакванията и нуждите на хората. Тъпта аз в този контекст ви попитах, потърсили ли са ви? Аз знам, че ви имате позиция и тази позиция не е от вчера. Самия процес се развива продължение на години вече. Това не е ситуация възникнала преди един месец. Да, и тя е била предмет на граждански жалби, на такива сигнали при мен. Сега ще излъжа, мисля, че 2014 година има отделен достатъчно голям абзац, информативен, подчертавам, защото там са събрани неща, които са представени от различните институции на темата водата в Шумен в отчета на омбудсмана. За това стана дума и господин Драев така изразява периодично критики, включително към мен и към моя позиция. Пак съм го казвал
тази позиция, която изразява тогава, нали, значително по-рано. И тя, между другото, кореспондира с това, което казваме сега и оценявайки сега ситуацията. Нали, гражданския натиск, гражданите и тяхните представители, били в местната власт, били на национално ниво в разговора с депутатите, наистина са на една страна. И наистина, без да ги делим, включително казвам и на гражданите, ако обичат да не делят, защото понякога има така, ушким си мой представител, пък, нали, позволяващите. Мен ме спират хора и казват, ще позволите ли да се дигне цената на водата? Сега искам да кажа, че дори с това отлагане на решението, не зависи от тези хора в общинския съвет. Цената на водата се определя единствено само от комисията за енергийно водно. Да, и понякога трябва да ги казваме тези неща, да ги повършим и да говорим честно. Може би една от причините, че не се говори достатъчно много, може би и по медиите, защото хората не са информирани достатъчно. Даже констатацията на заместник министър Малина Крумова беше, че и част от общинските съветници нямаха възможност да направят своя информиран избор, да вземат информирано решение на тази сесия, която мина. И ще го имаме на 20. И се даде възможност от 20 дена това да стане на 20 юли. Благодаря много за това интервю, господин Капрялов. Остана да говорим по една друга тема, отчета за 6 месеца. Това ще бъде по-нататък, тъй като тепърва ще бъде внесен, ще бъде публикуван. До 20 юли предполагам, че ще мога да го внеса. Ще бъде публикуван на интернет страницата на омбудсмана Шумен, на общината. Ще имаме възможност да коментираме тогава, когато и самите граждани са запознати и ще е по-лесно да обясняваме какво става. Още един път благодаря. И аз благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че отново ни гледахте. От нашия екип, приятна вечер, довиждане, останете с нашата програма.